Добър ден, драги зрители! В момента сме хванати в снежен капан на магистралата за Дрезден. Ето тук виждате колко тирове има и седим вътре в колата и просто чакаме да дойде една спасителна служба от близкия град, която ще помогне на всички бедстващи да се спасят от зимният капан. Ето, сега ще ви покажа, аз съм тук с моята любима и която държи една чашка кафенце, което сме си купили рано сутринта. И кажете нещо за телевизията, ако обичате. Много ми се плъти туалетната. Ето, тук опряспата можете спокойно да акате да пишете. Така. Също така искам да ви кажа, драги зрители, че тук зимата е много сурова. Вечерно време излизат всички видове койоти, чинчили, полярни мечки да ядат каквото намерят. Като не намерят нищо, ходят на магистралата и разграбват тировите. Убиват шофьорите и им взимат всички пари.